Надето и на Митко за този чудесен дар, който си ги дарил Авраам. Благодарим Ти, Боже, за малкия Авраам. Благодарим Ти, Татко Небесен, за отговора на тези молитви, които са били отправени към Тебе. Амин, Боже. И ние сега, Господи, днес, 4000 години по-късно, след като е живял Авраам, Твоя приятел, издигаме малкия Авраам, който не случайно е наречен на неговото име. Издигаме го пред Тебе и Те молим да го благословиш преизобилно. И Те молим да му дадеш тази пречудна Божия благодат, чрез която той да израсне в ръст, в мъдрост и в благоволение пред Тебе, Боже, и пред човеците. Благославяме го, Господи, още от най-ранна съзнателна възраст той да Те опознае като Негов Бог, като Негов Небесен Отец и като Негов приятел, най-добър приятел, така както Те е познавал Авраам. Благославяме малкия Авраам да бъде здрав, благославяме го да бъде опазен и кръвта на Господ Исус Христос да бъде през всичките му дни като защита и закрила над него, над духа, над душата и над тялото му. Благославяме го, Господи, и Те молим да изпратиш Твои ангели, още и още ангели, чрез които Ти да го пазиш в пътищата му. Благославяме Авраам и го издигаме пред Тебе, за да служи за благословение на много хора, на неговото семейство и на много други, навсякъде, където Ти би го изпратил. Благославяме го да стане Твой служител, Твой поклонник, който да Ти се покланя с дух и с истина. Благославяме Авраам, Господи. Издигаме го пред Тебе и Ти благодарим за Твоя чудесен план за неговия живот. И казваме да и амин. Амин, Боже. Твоята съвършена воля за него. Нека да се изпълни и той да се възрадва, когато на точното време приключи земния си път и дойде при Тебе в Твоята слава, заедно с Твоите ангели. Благославяме го от все сърце. Амин, Боже. В великото име на Исус Христос. Молим Ти също така да благословиш родителите му. Нека той да бъде възпитан отрано в пътя Господен. Благославяме ги и Те молим да им дадеш мъдрост. Мъдрост, любов и грижа, подобаваща за него. В великото име на Исус Христос го издигаме и го представяме пред Тебе, пред Твоя небесен престол. В името на Исус. Амин. Амин.